вече е различно, поведение е прилично, за много хора нетипично, за мен прекалено лично, категорично, завинаги променен драстично. Всичко започна когато бях на 10 години, говорим за преди 20-тина зими. 89-та година за мен е проклета, проблеми след това до 2005-та. Появиха се машинки с готини картинки и пускаш своите стотинки. Ще спечелиш. Каза продавача на жетони, ти натискай тези и тези бутони. И вместо детето да купува бомбони, то харчеше парите си за жетони. Да намери кинти лъжеше и мажеше, но когато бе в игралната зала важеше. И след комунизма за много деца, капитализма стартира комарджийските дела. Какво мечтах? Какво мечтая? Сам бъдещето да си начертая. Какво мечтая? Какво мечтах? Да спра да хвърлям в очите ви прах. Какво мечтах? Какво мечтая? Сам бъдещето да си начертая. Какво мечтая? Какво мечтах? Да спра да хвърлям в очите ви прах. И колкото повече растях, повече ротативки играх и повече пари пилях. Илюзия и реално се събраха, когато родителите ми заподозряха. Пари редовно висях и имах кошмари, деловера ми трябваше да не ям шамари. Менталитет на млад комарджия, затъвайки бавно до шия, да аз бях одия. В пубертета не бе по-различно, вече си бях изпекал, знаех играта отлично. В махалата прякор делавера, бях добър да я намеря, но без пари ще се прибера. Влязох в казарма и се спрях за малко, след това започнах пак. Жалко, приятели не искаха пари, как да ги намеря, главата редовно ме боли. И така он е нов за 2 десетки, математик добър и помня всичките си сметки. Дойде и моето време да разтоваря житейското си време, на мене вече ми дреме. Какво мечтах? Какво мечтая? Сам бъдещето да си начертая. Какво мечтая? Какво мечтах? Да спра да хвърлям в очите ви прах. Какво мечтах? Какво мечтая? Сам бъдещето да си начертая. Какво мечтая? Какво мечтах? Да спра да хвърлям в очите ви прах. Пристрастен съм, това го казвам, спрях да се самонаказвам и показвам, човек съм, а не робот. Забърках се от доста малък в голям компот. Съжалявам за спекулации с хора и семейството ми най-голямата опора. Реших да се боря с проблема, намерих и подкрепа за моята дилема. И сега се чувствам като детето преди хазартно време, и чувството завинаги ще бъде с мене. Обичам живота повече от парите, а живота си давам в семейството за жените. Извинете ме ако ви посрамих, но трябва да разкажа как с комар не се нахраних. Йоу, хора като мен с проблеми, за зависимостите ми четох, видях промени. Не хвърлям вече прах в очите, мечтата се сбъдна и не си пилея аз парите. Спя спокойно, нова е мечтата, да спестявам и да давам на децата.